25 май. Тук сега не повече от 15 градуса. Даже 15 може да е много. Може да е по-малко. Даре, може да е по-малко. От ня студено. Облякли сме с всяките ня студено. И това някакво езеро там на средата фърчи един фонтан. И грибът и ни идиоти. Лодки. Ама не пълни идиоти, полуидиоти. Полуидиоти. Ес хикс. Не седи хикс, ами ес хикс идиоти. И тия буклуци, той ги дувнал вятъра. Това не са фърлени от ора. Така. Кой нещо не мога да видиш буклуци. Гледай. Сутен милю часовник. Франция часовник. Фърли го в езеро това, да го еба и на него часовник ще му носим. Няма да му занесе. Даже аз френско време трябва да го направим на български. Да го оставиш с френско време. Гледай, он е педераска бяга. И сега ще има да си включим телевизията. Бил съм забравял Скартбукс. Ще си купя Скартбукс за 4 евро. Има и на найто шампуан. Шампуана. Полумайстерите. Така. И това е положението.